Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5, където с Монстъра, Турбо и Ангел ще играем Криеница. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И да не забравяйте, днес в 19.00 съм наживо в Трово, където продължаваме историята с пакта. Последният път открихме някакъв бункер с хард диск, на който уж трябва да има нещо, което да помогне с спасяването ни. Дали ще успеем да го разкодираме, предстои да видим. А сега ви пожелавам приятно гледане. Имам една страхотна идея. Ще се направя на жена. Това никога не сте го правили. И добре, че съм аз. Отново е взел жена. Чакай, дори не съм започнал. Така, чай. Гарантирам ви, че ще ме търсите 20 години. Ще бъде много забавно. Почваме ли? Чакай де! Много мраз да ми се дава зор. Добре, ей сега така, дайте ми само 2 минути. Имаш 20 секунди, докато не почна да те търси. Добре де. Ее, това ми стреля по колата! Пубе! Чипан гангстер! Между другото наистина не ми беше смачка на колата. Имаше да, отпред имаше. Е как бе човек, беше си перфектно. Брат! Чакай, ще съм убия! А, нападнаха ме 40 гангстера. Надявам се да сте готови, защото започваме. Раз, два, три. Опитай се да ме намериш ти. Чат, според мен е, ще им бъде трудно да ме намерят. Приличам на жена. Има такива странни жени. Има и травестити в зоната по принцип. Ето, вече виждам двама. Завиха на тясно. Чакай малко, тази 10 минути се опитава да се откърне кола, как ще е пеша. Може да е бейтвал, това съм аз. Здравей. Ааа, монстъра. Застанава на корнер сетинг някъде. Ето го единя. Това ми изглежда подозрителен. Дай малко. Това се. Е, ти нормален ли си бе? Гарантирам ви, че ще ме търсите 20 години. Как? А, газ! Добре, а, как? Стойте, отива към центъра, в средата на... Как изглежда? Как изглежда? Може ли да ме питаш как? В синя Оракъл. Ама как изглежда? Небесно син Оракъл. Да, то цвета ме издаде. Монстър е! Какво ти... Как изглежда геройчето му, брат? Брат, не го видях като хората. Аз му видях колата и свикам от тъпът. Това изглежда много... В момента е на мотелите, отива към мотелите. После защо съм си избирал кола толкова време? И накрая какво? И ти вземи по-странен цвят, човек. Еми няма! Излизаме от мотелите към пожарната. Не, не отива към пожарната. Отива към... Лъжи! Отива към червената бензиностанция. Да, ето го. Нагров. Пред синя мол. Девит. Зад синя мол минава. Завива зад него. Наби се тука като... Ей! Ей! Хало! Здрасти! Към гров. Бе, опитах се да те бейтна да завиеш, ама... На гров сме на бензиностанцията. На къде излиза? Към мотелите пак. Към мотелите, да. Уличките. Отясно. Турбо, ти ли си зад мене? Давай минай. Връща, отива отново към гров. Ах, гад мръсна! Продължава. Отива към... Ето го, да. Наляво. Ето го, на срещното кара. Удари се. Добре, това ми е шанса. Ей, ти е шанс, защото те заобграждаме малко. Ей! За малко, браво. За малко беше. Не го видях обаче. Ох, демит. Давай ми, най. Чак му заглъхвам микрофона. Пазете се бензиностанцията. Монстър е. Има бензиностанцията, това не гръмна човек. Спокойно, аз с го гоня. Турбо май се телепортира. Леле, турбо ли е зад мене, бе? Да. Дали се? Давай да го боксуваме. Толкова му беше. Не! Демит!
Не може! Много малко, бе! Монстър, седи ли как те дръпнат? Той се не види защо времето не свършва! Аз опитвам да не блъсна ангел, човек. Ай, извън зоната! Хайде! Оу, слизит! Айде! Давай, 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 давай! Не, паднах! Ма не съм със сесене, стой! Турбо! Газ, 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 газ! Какво? Не, не стреляй по мен! Защо стреляй по мен? Монстър, защо те гонят тебе, бе, твар така? Къде е това? С Крис е между улица. Няма с Крис. Гони го. С Крис е това. Гони го. Къде, къде? Сиф, сиф, Оракъл. Да, да, видя, ги отиват към отелите. Не, не, не е той. И гангстерите ме спукаха гумите. И никой не вие как обръща. Си пора кълбика. Не се виждаше. Ох. Май бяха тъмни дрехи, не съм обърнал внимание, не знам, не мога да ти потвърдя. Тук има много гангстери обаче. Има и много полиция. Трябва да си взема кола от някъде. Сигурност ако го видя отново няма да го объркам, така че... Чакайте да изляза от тука. Някой мина. Спърших, че ти си той. Турбо, буквално излязах от колата, която... Аз, бе. Аз къде съм, бе? Кой беше това? Аз. Така, излизам като пешеходец. Да, чайте малко, чайте. Така трябва да се проблека. Тия да дреки са... В момента са по-така мургави. Тия дреки са много... Да, не говориш. Набиващи се научи. Някъде се набрал в някой ъгъл. Я тихо! Ако искам ще говоря, ако не искам няма да говоря. Лошо, че става тъмно. Оооо! А това е черни дрехи. Оооо! Няма да е лес. Бяло му е лицето. Буквално всеки един бял човек, който видите го проверете. Няма как да го объркате. Ах ти! Ето тук ми мярка един. А, не, това е, не е такъв. Васе, нали не кампиш? Няма де полицията, ако... Няма да кампиш, ти не си от камперите. Намерих супер дай. Нико, това си беше това, нали? Добре, не ме прецака. Махнах я. Какво го говориш, монстъре? Добре. Друго намери ли го? Не. Тук един някой ми мотор? Да завие далеч от... Някой с мотор? Абе, някой с мотор да има? Сигурно е той, сигурно е той. Да, да, да. Къде е моторът? Какво беше Алхекс? Какво беше Алхекс? Опитай се. Да, с мотора, човек. Вижте го в далечината как гори. Леле, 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 вижте ги, вижте ги. Ела, ела. Ела, ела. Ела, къде? Ааа, не, не е той. Васе! Леле, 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 а най-забавното е, че те виждах как го гониш. Сериозно ли, бе? На Гроустрит някъде. Аз на Гроустрит, но... Ето с червената кола ми изглежда. При Франклин, брат. Май го намерих на траваните релси. На траваните релси. Е, ти не си сериозен! Как се и себе правил в мен? Мисля, че е бот при жълтото, изглежда точно къде бот. Къде на траваните релси? То са зелената кола, бе? Отиваме към църквата. Църквата, къде ще е? Пах ти мизерник, абате! Пълен мизерник, айде, чао! Въртим се в кръг, отива към пожарната. А! Зави зад пилешката по крилца. Тук е, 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 тук е. Завъртяне е тук. Много лошо. Hey, welcome. Ха-ха! Ех, много ми е лека кола. Давай на влака. Диди. Ой, не мога тръгна. Лава. Тоест, тоя гаден джип. Да си гледа работата. Как не спевате, избутам само нас. Трудна работа. NPC гадно. Оу! Еми, няма на къде да карам, така че тръгвам насам малко. Съжалявам. Карай бе, карай спокойно. Добре. Това не ми хареса, че вече не го хващам. Казвайте на къде? Казвайте на къде? Към центъра, към центъра, към синя мол.
Пред си няма минаваме. Отиваме на бензиностанцията. На гров. Опа! На червени. Опа, опа! Айде, опа! Къде, къде? Да, да. На батерите. Как можах така да се забия, бе? На него съм. Леле, турбо, ти ли си? Давай, турбо. Сега ще виж ти. Айде, бе, се браво. Завъртяне, Ангеле, шипни го силно! Аз май помогнах повече. Леле, стига де! Айде да си тръгнеш! Ох, той е орък, а с това задно много боли. Навряд се в глухите улички. За пожарната. Зад... на паркинга на... Турбо е зад мене. Да. Това е лошо. Къде отиде? Добре. Минава ли между уличките? Турбо, ти го седи, ние ще бъде по турбо. Не разбрах, турбо! Пробва се, не, връща се обратно. Добре, че... от другата страна на уличките. Аз трябва да си сменя плата, защото... Иска да излезе от другата страна, зад игрището сме, зад мотелите. Аха. Така, излиза на улицата. Кой ще му попречи? На Франклина. А тук между уличките, дясно. Дясно. Така, излизам на трамвая. Бах, мога, как мога падне? На мола, зад прави десен. Ива към гроу. Ляво зави, ляво зави, ляво зави. Зави ли вляво? Мисля, че да. На рел сте, значи. Добре, махам се, махам се, махам се. Ще ви махам се! Махам се! Махам се! Ето към мотелите. Мотелите? Да, мотелите. На Франклин някъде. Някъде? Да, някъде се навява в уличките на Франклин. Добре, махам се от тука. Те са съвсем на главната улица. Друга посока. Ми, главната съм намалявани. Охо! Демит! Сериозно ли? Трябва да сменя колата, мазало съм. Ми, изгуби. Мазало съм. Ох, видя го как пърчи към Франклин, ама бяха буквално... Ай, тук го на Гроу Стрит! Гледам го от другия край на картата, човек, нямаш как да го видя къде отида. Лошо, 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 колата ми е цялата порубена! Няма хубава кола! Като зави... Тайна! Някъде на църквата се изгуби това. Някой удара ли ще току-що? Да, аз. Тоа, бат, ботовете като ги блъсна и ме спират на място, аз... Ето тук наляво сигурно се е скрил. Не знам. Ще сменя, няма какво да направя. Беше с руса грива, между другото, руса коса. С какво съм бил? Дълга руса коса. Аааа! Ангел беше толкова сигурен, че ще умра бързо. Нали? Нали знаеш, че ако... Не бях с комбат пистол и не трябваше да сменя, можеше да те шибна в главата. Ох, спотих се! Това беше гадно. Ангеле, моля ти се! Не го виждам. Не го виждам къде е. Леле, монстъра най-лесно ме намира и трябва да внимавам. Има твърде много тренинг това животно. Твърде много тренинг има. Не виждам никой, мога да си отдъхна малко. Между другото, аз си гледах последния клип. Разбрах върдо къде е кампи. Мизерник, ето че влиза в Grove Street, в смисъл... Русо момче, русо момче в мускула, в това ти си... На бензиностанцията оранжевата. Отиваме към Франклин. На църквата сме в момента. Завива пред църквата. Сиф, точно за тебе говорех, че Сиф. Имаш най-много тренинг от тука. Така, на синя мол, на релси трамвайните. Завива зад синя мол. Продължава към релсите. Какво направи, бе? Зад синия мол, отново. Минава към паркинга, на сивия мол ще излезе. О, удари го, удари го, удари го. Хубав удар. Аз го удари хамас, бе. Айде, заклещи. Слизай, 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 слизай. Мултър е! Чакай сам малко. Ебати абюзъра, мръсен. Вау, ами...
Успях да се измъкна някъде колко? Два или три пъти, май два. Бягах около 13 минути и половина. И тъй като това е на зоната на Grove Street, съм изключително доволен. Надявам се и на вас епизода да ви е харесал. Ако е така и искате още, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!